Има нужда предложените промени в Закона за регулиране на ВиК услугите да бъдат разписани по-подробно, защото в този си вид те са неясни, коментира управителя на ВиК Русе инженер Илиян Милев. Когато имаме предписания от РЗИ за намалени или завишени количества на остатъчен хлор в мрежата при потребителите, ние вземаме адекватни, навременни, бързи мерки още в същия ден и те се нормализират количествата на остатъчен хлор. А когато самите водоизточници са с влошени показатели, дали с завишено съдържание на манган или на нитрати, там ВиК не може да влияе бързо. Там става дума за големи инвестиции в пречиствателни съоръжения и най-вече ВиК не може да влияе върху замърсителите на тези водоизточници. Това, което можем, където има населени места, водоснабдявани от няколко различни водоизточника, да смесваме водите, за да намалим съдържанието на конкретните замърсители. Друго предложение пък предвижда промяна в начина на организация на дейността на ВиК асоциациите. На първо място промените са в посока, че процентното участие в асоциациите не е гарантирано 35% на държавата и останалите процента между общините на територията на областта, а вече се предлага да има разпределение на база на стойността на активите. Това може да доведе на места до общини, които имат над 51% собственост на активите, да могат еднолично да вземат решения за цялата обособена територия. Второто нещо, което се предлага е допълнителни споразумения към договора за управление и експлоатация на активите с всяка една община, където да се разпише конкретно какви инвестиции ще се договорят оператора и общината. Предвижда се и възможност за предоставяне на помощ на социално уязвими потребители с въвеждането на понятието основни жизнени потребности в Закона за социалното подпомагане. Месечният минимум на вода за питейно-битови нужди да се вземе като норма 2,8 кубика от Закона за регулиране на водоснабдителните и канализационните услуги и в Закона за социалното подпомагане да стане основна жизнена потребност, което ще даде възможност да се дават помощи за вода, което считам, че е положително. Според инженер Милев е важно да се гарантира, че помощта е използвана за вода, независимо от механизма, по който ще става подпомагането.